Наскоро разбрах, че имам здравословен проблем, който обаче по думите на лекаря не лечим. И ми каза, че до края на живота си трябва да взимам хапчета. Какви хапчета? Аз съм на 27. И аз въпреки това приех спокойно нещата. Не се притесних, за разлика от майка ми, която беше доста притеснена. И както и да излязох от кабинета, прибрах се вкъщи, не помня дали на същия ден или на друг ден, вечерта излязох да потичам, защото бях така леко, да речем, депресирана от ситуацията, понеже беше шок. Аз съм си била здрава до момента, така нелечимо болна. Терапията, която ми изписаха, е заместваща, нещо, което ми липсва на мен, но всяка сутрин аз трябва да си взимам хапчето, като баба ми. И както и да е, излязох да си потича малко, да разтоваря напрежението и слушам музика. Тичам, слушам си музика, депресирам си се, къде повече, къде по-малко. И в един момент в ушите ми зазвуча една песен, в която се пее: твоята любов никога не отпада, никога не се предава и никога не се оттегля от мен. Тя изпълва и удовлетворява душата ми. Аз никога не трябва да се страхувам, защото остава едно нещо. И това се повтаря в песента. В този момент все едно някой ми проговори от небето и ми каза, че аз не съм сама. Защото аз се чувствах така доста отчаяна, може би. И аз си слушах песента отново и отново. И в този момент, наистина, за мен този проблем здравословен вече не беше толкова сериозен. Не, че нещо се промени реално в състоянието ми. Обаче моят начин на възприемане на нещата беше различен. Защото това нещо, което остава, за което се пее в тази песен, е любовта на Бог, която остава към мен. Може би това е едно от нещата в християнството, което аз най-много ценя. Това е, че Бог е личност, че Бог е жив и че обича точно мен. И това не бива да се възприема за слабост или за нещо подобно, защото всеки иска да бъде обичан. Това е нещо естествено. Хората са създадени, за да се обичат един друг. А когато знаеш, че има един, който те обича, който те обича въпреки всичко, въпреки твоите недостатъци, въпреки грешките, които правиш, въпреки че понякога ти не го обичаш, дори отричаш съществуването му, когато има човек, който те обича, и той дори не е човек, а е самия Бог, който е създал всичко, тогава ти приемаш по-леко нещата. И мира, който получаваш от съществуването на този Бог, който те обича, не може да се сравни с нищо. Не може да бъде описан, не може да бъде преживян по друг начин, освен ако самия той не ти го даде. И това мен много ме така мотивира онази вечер. Вместо да бягам, както бях решила, може би час и половина стоях на морето, на плажа, слушах християнски песни, които са насърчителни. Гледах залеза, радвах се на хората, които ходят на разходка там, радвах се на времето, което имам, защото знаех, че не съм сама в проблемите, които имам. Защото има едно нещо, което остава, и това е любовта на Бог.